Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на честотите на Радио България On Air в цялата страна. Вижте темите, които сме подготвили днес. Задълбочаването на политическата криза, общи политики и разделителни линии. Има ли шанс България да има кабинет, говорят политолозите Милен Желев и Атанас Радев. И още, държавата обмисля задължителни извънсъдебни споразумения по хиляди дела. Така, вместо на съд, спорещите отиват на преговори. Идва ли краят на вечните съдебни битки? Разговор с адвоката Албена Комитова от Центъра за разрешаване на спорове. Политическата криза у нас изглежда продължава да се задълбочава и то на фона на всички останали кризи, пред които е изправена страната. След като три дни депутатите избираха председател на Народното събрание, въпросите ще има ли кабинет, с кой мандат и изобщо как ще работи този парламент остават. Всичко това коментираме сега с политолозите Милен Желев и Атанас Радев. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Днес контактната група, която ГЕРБ излъчи с водена от бившия президент Росен Плевнелиев и Соломон Паси, се срещна и с ДПС. Тези разговори вървят от миналата седмица. И излезе с една декларация, в която най-общо казано, така думата, която най-много се откроява, е евроатлантизъм. Проследихте ли тези разговори и всъщност какво ви направи впечатление? Ами, това, което можем да кажем генерално, че на мен ме е изключително любопитно, че в рамките на това 48-о Народно събрание се налага две, така да кажем, нали, от авторитетни фигури, но така да кажем с авторитет, който е бил назад във времето, ако трябва да бъда точен, да не използвам други термини. Тате и няколко от всъщност основните поканени на тези разговори категорично именно отказаха да присъстват. Да, именно в момента тези две личности трябва да олицетворят, така да кажем, диалога в 48-то Народно събрание, да дадат някаква плоскост, на базата на която партиите съответно да търсят общи политики и съответно действия помежду си, но аз бих казал, че според мен това не е роля на бившия президент Росен Плевнелиев и Соломон Паси, а това е роля на политическите лидери, тъй като те са изпратени в 48-то Народно събрание и те имат легитимността и отговорността да правят именно това, защото парламента предполага точно това, нали, дискусия, и парламентаризма е всъщност управление чрез дискусия. Така че в тази връзка това е, би трябвало да е водещото. Аз смятам, че тази контактна група има добра цел, добра мисия, но тя е обречена на неуспех по няколко причини. Първо, не всички парламентарно представени партии са поканени за диалог, т.е. изначалната цел. Да, Възраждане не бяха поканени. Да, и смея да твърдя, че това е грешка от страна на Соломон Паси и на Росен Плевнелиев, защото от Възраждане правят контраконтактна група, която се концентрира изцяло върху дебатите за и против приемането на България в еврозоната. Защо това е важно? Защото когато целта на контактната група е засилване на диалога, а вече се изключва един фактор, те от Възраждане това и чакат и това, на това се радват. Съвсем естествено идва друга проява на лош вкус, бих казал, от страна на Демократична България и на Продължаване промяната да не присъстват на тези срещи. Както и БСП, но това са всъщност и трите партии от самото начало, месеци наред, ние слушаме как те по никакъв повод не са готови нито на разговори, нито пък да не говорим за бъдеща работа с ГЕРБ. Да, но аз мисля, че е добра инициатива от страна на Соломон Паси и на Росен Плевнелиев да поканят хората на дебат. Не всеки ден бивш президент и бивш външния министър иска да разговаря с един политик и по-младите политици могат само да научат от това. Аз разбирам, те искат да комуникират по правилен начин, че не желаят да влизат в безпринципни коалиции, но това има как да се заяви и след въпросите разговори. Хващам се за думите ви за безпринципните коалиции. Възможно ли е сега, в период на кризи, когато често чуваме експертен, програмен кабинет, национална отговорност, отношения политически, които допреди това са изглеждали наистина безпринципни, сега вече да са приемливи?
Ами това можем да кажем, че в рамките на тези три дни, които се опитваше да разработи 48-то народно събрание, дават индикация точно за това. Имайки предвид, че гласуваха за председател на Народното събрание Вежди Рашидов с гласовете на ГЕРБ, БСП, ДПС и Български възход, показва точно това, че системните партии под една или друга форма осъзнават ситуацията, в която се намира страната и биха търсили някакъв диалог помежду си. Но с тази разлика, че БСП категорично заявиха, че няма да подкрепят мандат на ГЕРБ и ДПС. И в тази връзка бихме могли да кажем, че изхода ще се предопредели от третия мандат и от ролята на държавния глава. Тоест, вие изключвате абсолютно възможността ГЕРБ да се умее по някакъв начин да обедини около себе си някаква енергия, така че да видим чисто, кабинет. Чисто принципно и математически към момента не. Ние сами виждаме, че парламентарните групи блокираха ГЕРБ още при тяхната кандидатура за председател. И избраха по компромисен начин Вежди Рашидов, което ни навява точно на тези мисли, че ще се търсят някакви компромиси, а не извиване на ръце, както се случи в началото с тези кандидатури. Кой предлага, кой не предлага. Сега, грубо казано, ние този филм вече няколко пъти сме го гледали. Господин Желев, каква би била този път ролята на президента и всъщност очакваме ли тези консултации при държавния глава, които всъщност очакваме в рамките на следващите дни да се проведат, да произведат нещо различно от всичко, което ние видяхме в последните месеци, всъщност година и половина? Ами аз съм съгласен, че този филм сме го гледали и ще продължим да го гледаме. Ролята на държавния глава Румен Радев ще бъде подобно на спомената от мен вече партия от Възраждане. Той също е в свои води, когато в България има парламентарна криза. Подобно на Възраждане, той печели от тази ситуация. Той ще продължи да се включва конкретно и пряко в управлението на страната по неговия си начин, който наблюдавахме до този момент. Днес, малко по-рано, вице-президент Илияна Йотова каза, че Народното събрание е време категорично да започне реална работа. Всъщност, на някой управлява ли му се по време на кризи? Ами, ние виждаме, че в момента и на държавния глава няма да му се управлява в задаващата се икономическа криза и съответно енергийната такава. От друга страна пък партиите не могат да седнат да се разберат и да поставят важните приоритети. Всички говорят за кризите. Слушахме речите им по време на откриването на Народното събрание, но въпросът е, че всички говорят за компромис, за някакъв консенсус, но реално погледнато, когато се стигне до масата на преговорите и реално създаване и изработване на дадена формула, те отсъстват. И заради това аз мога да се съглася, че Възраждане и държавния глава са в изгодна позиция. Но държавния глава в тази връзка, към него са насочени прожекторите по отношение на третия мандат, защото това също ще даде хоризонт на 48-то Народно събрание да приеме или да не приеме закона за държавния бюджет. Да, и законите по плана за възстановяване, които всъщност са изключително важни, а те никак не са малко. Възможно ли обаче накрая на предишното връчване на мандатите, всъщност много хора, включително и в това студио, сме коментирали, че връчването на третия мандат на БСП беше форма на реваншизъм от страна на президента, всъщност нещата са можели да се развият по различен начин, казват някои. Сега доочакваме ли нещо подобно или всъщност ще видим реални усилия за това Народно събрание да продължи да работи поне малко повече? Аз смятам, че връчването на мандатите е добър, но предвидим лост от страна на държавния глава. Понеже преди малко си говорихме за филми, бих казал, че по-вероятно е, като в едноимения филм «Контакт» с Джоди Фостър, хората да комуникират с извънземни, отколкото контактна група или пък консултации с държавния глава да вземат реално решение кой с кого ще управлява. За съжаление, българските политици могат да не си говорят, но преговарят на други нива, както се казва, под сурдинка. И малко преди финала на този разговор, този въпрос имам чувство, че вече безброй пъти сме го задавали, но Възраждане ли са единствения печеливш
от евентуални следващи избори, които сякаш ни се виждат все по-възможни и всъщност всички останали ли са в неизгодна позиция. Аз не бих казал, че Възраждане са печелив, защото Възраждане, според мен, са стигнали предела си на техния електорат. От друга страна, може да има някакво покачване и реално да достигнат така по-високи стойности от гледна точка на гласове, но на проценти съм по-скоро скептичен. По отношение на това, кой е големия печелив, аз не бих казал, че има печеливши в случая, защото кризите се задълбочават, няма стабилно управление, което да разрешава съответно кризите и започваме да говорим за една тема, която трайно седи в публичното пространство по отношение на промяна на модела на управление, това да преминем към президентска форма на управление, но аз бих казал, че това няма да разреши проблемите. Би трябвало да има сериозни реформи в партийните ръководства, защото ние живеем в парламентарна република и парламентарната република се излъчва, съответно представителството се излъчва чрез партии и партиите би трябвало да приемат, да анализират тези резултати и да си зададат въпросите за това какво се случва, защото реално 70 000 души гласуват с неподкрепям никого и на следващите избори този процент мисля, че ще стане може да влезе една партия с тези гласове. И на финала, господин Желев, отказват ли поведението на партиите всъщност избирателите от още повече от гласуването и всъщност разрушава ли доверието им именно в парламентарната република и парламентарната демокрация? Разбира се, че се разрушава доверието. Смятам, че основната стратегия на българските политически формации е сгрешена, комуникационната. Аз лично себе си предпочитам в българския парламент да наблюдаваме политически формации, които си говорят помежду си и не взимат решение, т.е. не управляват заедно, отколкото да го раздават един вид един вид врагове, които не се понасят, но всъщност накрая да стигат до гласувания заедно. Благодаря ви. Утре в Народното събрание, извънредно заседание, депутатите ще изслушват финансовия министър. Отваря се най-накрая темата за бюджета. Предстои да видим, а вие останете с нас след рекламите. Вижте с какво продължаваме.